Скъпи представители на технологичната индустрия в България, скъпи приятели, здравейте! Здравейте от Страсбург, където в момента се провежда пленарното заседание на Европейския парламент. Много се радвам, че днес по виртуален начин имаме възможност да поставим началото на кампанията eSkills for Jobs 2015-2016 в България. Надграждайки над вече свършеното и поставяйки си нови цели, чрез кампанията ще допринесем към изграждането на едно общество, от което така силно имаме нужда в 21 век. От общество, което е подготвено за дигиталната революция, в която живеем, с отлични електронни, компютърни умения и което има креативността да ги прилага за продуктивни цели. Само едно такова поколение може да се справи с предизвикателствата на новото време, да бъде в крак с динамичните развития в световната икономика и да превърне България и Европа в едно наистина иновативно и конкурентно място. За мен е наистина голямо удоволствие да бъда посланник на кампанията eSkills for Jobs за България, за което много ви благодаря. Инициативата има много важна мисия – да покаже на гражданите на Европейския съюз какво може да бъде постигнато с ефективното владеене на информационните технологии и да открие пред тях възможностите за развитие. Искам да кажа няколко думи за секторът, който представлявате. Той е един от най-стабилните от нас и за това трябва да осигурим повече квалифицирани кадри за бъдещето му развитие. Затова миналата седмица заедно с БАИТ организирахме кръгла маса по дигиталните въпроси, дигиталното предприемачество и електронното управление. В кръглата маса се включиха премиерът господин Бойко Борисов и заместник-председателят на Европейската комисия и комисар отговорен за единния цифров пазар Андрус Ансип. С това събитие представителите на правителството, на Европейската комисия, на Европейския парламент и на IT бизнеса в България застанаха обединени в една теза. Това е, че развитието в дигиталния свят са ключови и че подготовката за живота в дигитална Европа е приоритетна за всяка европейска страна. Като посланник на тази инициатива, с много ентусиазъм и радост се надявам да допринеса за реализацията на нейните цели, както на българско, така и на европейско ниво. Аз смятам, че само ако работим всички заедно, можем да подпомогнем развитието на активно дигитално общество у нас. Затова благодаря още веднъж за инициативата и че я пренасяте в България. Желая успех на тази кампания, всичко най-добро и поздрави от Страсбург!